Здравейте, Цветилина. Какъв е проблемът? Не мога да си довърша ремонта. Вече 1 година. Майсторите ми скъсаха нервите. Тъй. Виждам много тежка строителна енергия. Вие страдате от синдром на незавършената шпакловка или както го наричаме в психологията маламашка комплекс. То е състояние, при което майсторът винаги казва «идвам утре», но никога не уточнява коя година. Не ги чакайте повече. Станете майстор. Влезте им в положение, за да ви мине. Купете си работен гащеризон, рулетка, молив за тухото. Смакнете си гащите до цепка. Не е важно да можете да правите ремонт, важното е да изглеждате тъй, сякаш вие можете. Започнете да говорите само на майсторски език. Казвайте, тук аз го измислям. Ами то сцената е крива. Тук няма да стане. Закъсняйте за собствения си ремонт. Уригвайте се. Обещайте си, че ще започнете в 9, а се появете в 2:30 леко почерпен. Дръжте се в напрежение. Илате с малкото си дете. Да потича и да си поиграе с егето. Влезте, огледайте всичко с ръце зад гърба, с цигара в устата, покачете глава и цъкайте. След което си тръгнете за материали и не се връщайте до другия ден. Оставете детето там да ви чака. Ако все пак се върнете, започнете 3 различни ремонта едновременно. Разбийте една плочка, свалете един контакт, направете един крив ръб, подкосете една линия на тавана, разлепете лепинките на новата дограма, нищо че ще изцапа. Пуснете си лепа брена. Важното е да ви е хубаво докато работите. Охайте, отворете една кофа с латекс и си тръгнете. Нищо не довършвайте. То е важно. Тъй се изгражда доверие. В 3 часа си сипете бира и седнете да гледате как съхне шпакловката. В 4 часа кажете, трябва още малко да дръпне. Никой не знае какво значи това, но всички го приемат. В 5 часа поискайте още 2000 евро за непредвидени разходи. Не обяснявайте какви са. Вечерта снимайте ремонта отдалеч, кажете, остана съвсем малко. Повтаряйте това нещо още 6 месеца. До края на ремонта или къщата ще стане готова, или ще започнете да ремонтирате на съседите. 100 евро на посттерминала ми плачече. Благодаря ви. Добре, че сте вие.